Зидаровски ранен чакал. Он е много хубав, дето не базикаше. Кое? Он е там. Че се и се насрал, бате, гледай го. Гледай го. Че е мека китка. Мека, ма жив още, виж го. Се насрал тук. Я го изтукай главата. С брадата. Не бе, така бе, замахни бе. Ай удри. Оп! Ти си, хайде, взимай му ушите и... Хапи. Това му беше, бе, бате. От такъв удар... Не е умрял още. Умря, бе, бате, гледай го, бе. Още повече се насра, гледай. С такава брадва. Я пак дай. Бутни го малко с брадва. Стига, бе, няма му нищо, бе. Бутни го ти. Умря ли, бе? Ей. Бутни го, че един стана, беше в шок. Аз каква борба се борех с него. Бутни го малко. По корюка. Кръка му ли е чупен? Бутни го малко, диш майтапи. Бутни го, той ще хапи, дай бе. Няма да хапи, къде да хапи, бе? Умряло куче, къде ще хапи? Виж кръка му как се огънал, бе. Няма такова нещо, бе, човек. Зидаровски ранен чакал. Клип ли правиш? Как е? Това нещо, ако ти хапи, не знам, бати. Стига, бе! Стига ли? Дай тук. Ти не дай ми учи мен. Жив ли е? Не. Как ще е жив, бе? Още се изпъва. Душата излиза сега. Дай, брат. Няма нищо, бе, човек. Това е просто шок. Да умри, бе. Стига, бе. Мъртъв е, бе. Не е мъртъв. Още е сванат. Не. Стига, бе, стига. Няма го вече. Стига, бе, окото му фръкна, бе, човек. Нека да му фръкне окото. Няма вече, край.